Здравейте! Днес чрез това видео ще ви покажем как можете да видите кой е виждал вашият Facebook профил. Причината, поради която правим това видео, е този статус, който се появява доста дни наред тук, с този линк, че чрез него можете да видите, като кликнете на него, можете да видите веднага кой е видял вашият профил. Или така. С една дума, това си е пълна лъжа. Вижте как става. Отиваме на Facebook по профила ни. Отиваме на профила си във Facebook. Кликваме десен бутон на мишката. Цъкаме на преглед на изходния код на страницата. Чакаме да заради този прозорец тук. Така, ето, виждате, че ни се показва един прозорец с линкове и кодове. Следващата ни стъпка е Ctrl плюс F и ни излиза ето тази търсачка тук, както виждате. В нея трябва да въведем ето този надпис Initial Chat Friend List. След като го въведем, излизат тези кодове с номера. Всеки един от тях е човек, който е гледал профилът ми. За да видим сега кой е даденото лице, копираме ето този номер, ето така, както виждате тук. Десен клавиш и цъкаме на копиране. После отваряме нов прозорец, идваме на търсачката и пишем facebook.com наклонена черта. Идваме ето тук, десен клик на мишката и натискаме поставяне. Т.е. поставяме копирането от нас номер, за да видим кой е гледал профилът ни. Натискаме Enter и ни излиза ето това, както виждате. По този начин можете да видите кой е гледал вашият Facebook профил. Това беше от нас. Дано видеото ви хареса. Всичко хубаво!